Всичко започна с една тенджера ягодово сладко, много любов и страст и оттам се отвори пътят към най-сладкото пътешествие. Бурканчето е място, което определено трябва да посетиш и повярвай ми, ще те спечели с първата лъжица. Винаги с усмивка и домашна грижа започни деня си от тук и се наслади на закуската си сред цветя, автентични вкусове и истински хора. Тук ще намериш сладки и солени избори, но мармалади, сладка, сосове, всичко в бурканче, всичко домашно приготвено, всичко сякаш излязло от кухнята на дома ти. И най-хубавото е, че можеш да опиташ всичко това там, в наистина гостоприемната им обстановка. Виж и този красив кът, който има бурканчето за спокойни моменти на релаксация с книга или добра компания. Цялата ни квартал ухае от техните творения, като козунаците им се открояват. Пухкави, ароматни, буквално като на баба и пълнени с пралина или буено. И не забравяй да опиташ техните пити с ръчно направено хрупкаво фило и богат пълнеж. Разбира се, имаше тяхната богатца, за да започнеш деня си добре. Няколко думи. Изпрати бурканче любов на своите хора, за да им напомниш, че вкусът има начин да обединява. Защото бурканчето не е просто вкус, то е грижа и чувство.